Панорама от връх Анатимата. Това е връх Свети Илия, където има параклис на върха. Това е връх Безово. 1308 метра мисля, че беше. Тук вече на юг слизаме и виждаме Асенова крепост. Преди това Бачковския манастир. Той не се вижда почти. Други параклиси над Асеновград. Тук в далечината е село Яврово, което не се вижда. Има мъгла лека. Това е Асеновград, в дъното е Пловдив. Четиридесетте извора. И страхотните пропасти надолу. Чао!